Приключи броенето на бюлетините от първи и втори тур на местните избори за кмет на община Добрич, назначено от административния съд. Намерените действителни сред сгрешените бюлетини от първи тур в полза на Детелина Николова са около 30. Поне повече от 5 са незачетените гласове за останалите кандидати Йордан Йорданов, Неджля Ганева, Атанас Атанасов и Майя Димитрова. От втори тур сред недействителните бюлетини са открити много по-малко коректни и всички са в полза на Йордан Йорданов. За по-голяма сигурност, Административен съд Добрич назначи математическа експертиза по делото, която с абсолютна точност да установи дали намерените действителни бюлетини биха променили изборните резултати за всички кандидати за кметове. Делото беше отложено за 24 ноември. По делото за общински съветници в Добрич се очаква решението на съда.